Понеже желанието на Галя беше да пуснем мантрите на Парамаханса и Йогананда, които ни върнаха към Христос, това, което слушате, е от неговия хор, дамски хор, Санясини. Мъжкият им хор е от Саняси, а дамският от Санясини. Нали, Инда има. Сега ние се учим да пеем като хоровете, които се правят на запад, но тук ще видите в мантрите, че скоростта е различна на една и съща песен. Ангел беше питал веднъж, се с една и съща скорост ли ще пеем, и не го разбраха нашите музиканти. Та на запад мантрите се пеят с различна скорост. Нещо те интересува. Да, паса трябва да го махнеш. Какво значи паса? Не знам какво ми говориш. Това е скапан апарат, който е захвърлен. Тъй. Много гръмко се изрази Галя, че ще правим медитации на Коледа. Моето мнение няма да ви хареса. Ние медитации в тази група, както сме, не можем да правим още. Медитацията е един връх, до който се стига чрез много стъпала. Това се помъчих да обясня в моите брошури. За Коледа е добре просто да изпаднем в едно размишление, да спрем динамиката, която бушува около нас, и да се отправим към едни висини, които се чуват само чрез тихия глас, който ни води нагоре и който иначе е заглушаван от ежедневието, роднините, близките, проблемите и значи когато го питат Парамаханса Йогананда, можете ли да докажете, че дявол работи в този свят, и той казва, ами той ви кара в най-хубавия ден, когато сте най-близо до небето, да едете, да пиете, да викате и така да ви отрежи от небесните селения, защото света прави да изглеждат неважните неща много важни, а истинските неща ги прави на неважни. Затова казва той, аз отрязах света, за да живее в небесните селения. Състоянията алфа и така нататък
е хубаво, значи коледни размишления, състояния, релаксации, те са въведение към медитацията. Нашата приятелка тук дойде и направо ви караше да правите медитация, дори не каза тялото как трябва да бъде. Но това са етапи. Най-добрата поза е позата, в която не чувстваш тялото си. В Индия стоят в лотос, Япония стоят хиляди хора на земята. Не знам, нямат ли дископатии тези хора. И говоря аз 2-3 часа, те не мърдат. Но европеецът предпочита на стол да стои. С изправен гръбнак. Краката да са плътно попрени долу в... Значи стъпалата да са успоредни и упряни. Не кръстосване. Кръстосването на ръцете и краката блокира възприятията. Опонираха ми някои големи приятели от Брасто, че учителя има картини, снимки, че е с кръстосани крака. Ма това е точно тогава, когато той не иска да им слуша глупостите. Точно в тези моменти той е с кръстосани крака. Ръцете също, нали, те изолират. Вътре, да, заключват се и така просто. Когато започна да се усещат енергиите, тогава човек започва да ги усеща. Варненските братя, старите, които вече ги няма, казваха, ние стояхме в позата на великаните от Абу Синдел. Знаете, те са така статуите огромни, с ръце на коленете. Ние така стояхме и ръцете ни бяха тъй, за да възприемаме словото на учителя. Но като дойдоха софиянци и като кръстосаха краката, те нас съблазниха и ние почнахме като тях и оттам тръгнахме надолу. Просто, които са опитвали, ще го видят това нещо. И учителя ги е видял предварително тези неща и затова казва малки хармонични групи. И ние във всички градове ги направихме вече малките хармонични групи, които трябва да научим само да си помагаме едни на други, а не да казваме коя група е най-истинската. Аркасатофон. Трябва да се почистят главите. Да се почистят главите. Ние той за изхвърлене. Но нямаме по-добър, пък ползваме оригинални касети. Врата.
чистотата на моето сърце, аз я пазя за тебе. Само че аз ще спра сега, за да ви въведа едно пояснение, защо всъщност нямаме ли си музика, че пускаме музика на друга школа. Най-напред с най-красивата евангелска легенда за тримата мъдреци. Ще се покаже ли някой тук отстрани? Няма повече. Знаем тримата мъдреци, така наречени, влъхви в някои терминологии, които се водят по звездата, звездата, която отгоре им показва пътя, къде ще се роди обещаният. В Йерусалим настава голямо така брожение, защото са чули, че се ражда новият учител, новият цар на човечеството, и цар Ирод е в паника, той си е цар, как така друг цар ще идва. Вика мъдреците, т.е. вика там тези, които са платени свещено служители, и ги пита, верно ли е? Те казва, да, верно е, царю. Кога? Не знаем. Но ще се роди. И тогава той ги привиква тези тримата и казва, знаете ли кога? Те казват, ами и ние търсим, водим се по звездите. Православната църква изключва това, защото никакви астрологии, никакви езотерични такива неща в Библията не може да има. И като ги питам, добре, те по каква звезда се водят, нали? Това не е ли астрология? Не, той дявол им нашепнал, че трябвало да гледат небето и така и така. Езотеричните писания, Рудолф Штайнер, които четете, той много подробно е казал, че звездата оттам слиза Зороастър, древния мъдрец на Персия, за да помогне за раждането на новият спасител на света. Ето какво се казва там, че тримата мъдреци, Мелхиор, Балтазар и Гаспар, са донесли три дара. Злато, ливан и смирна. Галя намери тамян, ама тамяна се прави от ливан. Дървото се казва Ливан, а пък другото се казва... Така, Ливанските гори, това е цяла област с такива дървета, ухаещи такива. Та, те са символи. Златото е символ на царската власт. Свързано е със светлината и със сефирата Тиферет. Понеже учим в Кабала, нали, златото и Тиферет, слънцето е там. Тамянът е символ на религията и благочестието. Затова свещеника в църквата размахва кандилницата с тамян. Ако го питате какво всъщност прави, ще ви отговори, че така се прави. А така се прави, защото тамянът прогонва старите настроения, нечестивите, съзнанието се очиства. И той играе ролята на този, който е предводителя, след него идва Словото, т.е. Христос. Това е смисъла на този тамян. Ароматите са в хесед, и смирната е символ на безсмъртието и вечността. Тя е най-горе в сефирата Бина. Няма да ги показвам. Та, тези трима откъде идват? Аз съм направил една диаграма
сигурно. Така, те търсят къде ще се роди обещание. Тримата и си носят подаръците. Това са изобразили тук църковниците. Ето в новата култура на Водолей доктор Методи Константинов е обяснил, разкодирал е, а аз съм ги начертал. Откъде идват тези мъдреци? Идват от изток. Ама изток не е географско понятие. Изток е началото на културите. Оттам изгрява живота. Изток е светът на великите души на истината. Там е школата. Школата носи нова, повиша култура от досегашните култури и мъдреците от изток поднасят на новия посветен, понеже всяка култура си има посветен, поднасят трите дара. Златото е символ на ума, ливанът на милостта или на сърцето и смирната на волята. Те са представители на три древни цивилизации. Всеки си е посветен. Древноиндуската носи ливана, старо-персийската носи златото, те много обичат златото, и египетско-асиро-вавилонската, там са приплетени три култури, те носят смирната, в Египет е най-силно търпението. Затова там, когато идва Хермес и дава космичните максими, космичните принципи, понеже вижда, че идват тежки светове, се казва, трябва да се опази словото свещено и това става с търпение. Само, че не успяха да го опазят. Това са думи на учителя. Египет загуби тайното познание, когато го продаде на евреите. Така казва учителя. Цялата религия на евреите с имената висши, включително на Йорхей, Валхей, излизат от Египет. А в Египет, Галя винаги казва, те там дойдоха от Атлантида. Това е приемственост. Никоя школа не започва от нула. Това, дето се говори, че учителя измислил бялото братство, че учителя измислил пентаграма и така нататък, могат да се покажат тези неща през вековете, как изглеждат. Учителя е очистил утайката, натрупана от тъмната ложа. Аз нямам време, казва, да ви повтарям какво бялото братство е дало през вековете. Но понеже и черното братство използва тази терминология, аз трябва да коригирам някои неща. Така че, когато видите различни мнения, трябва да знаете, че учителя говори безусловно. Той го дава за новата епоха. Всичко, което говорят другите мъдреци, то е условно, защото има истини, на които времето е минало в новата епоха, нови принципи владеят. Та, вижда се инволюцията, те са представители тези три култури, на слизане на духа в материята. Индусите най-много са се противили, за тях материята е била майя, иллюзия, не са искали да слизат надолу,
техните съзнания, а е трябвало човечеството да мине през материята, за да овладее нейните закони и да я одухотвори. И тогава, понеже са отказвали мъдреците, тогава са дадени спиртните питиета. Това може да го намерите в Космогонията на Розенкройцерите, защото чрез тях те слизат надолу. Така ще разберете пък защо се казва, че Сатанаил дава на Коледа да се напиват и да се надпиват дори, за да забравят за какво става въпрос и да слизат в ниските области на световете. Не, че не е необходимо, но момента е да се сключи контакт с висшите светове. А този контакт се е едно, вратата е затворена, звъни се отвън, но няма кой да отвори. Казва се в Евангелието, че пастирите били на полето със стадата си, когато се бил раждал. Само че в този студ през зимата те не могат да бъдат на полето, нито пък овцети. Което значи, че е изместен празника, защото император Константин, той е жрец на Митра, а не на християни, и е разместил празниците християнските, юдейските, както тогава са наричани, по време, когато се празнуват празниците на Митра. Съботата е била в седмия ден, свещения ден, сабато, оттам идва нашето име, а пък Митра празнува празника на Слънцето в неделя. Затова се измества празника почивния ден неделя. И сега съботяните си честват събота, християните в неделя, императора казва, а не, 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 така няма да стане. Ще има един празник, този, който аз казвам. Които не го честват, ще бъдат санкционирани. И как ги убеждава? На християните казва, бе, нека сте на един ден, че онези езичниците ще станат християни. А на езичниците казва ми, те празнуват вашия празник, не дейте да се бунтувате. И така ги укротява и двете страни. Императорът се свършва работата, само дето не отговаря празника на истината. Независимо от това, по цялата земя се събират и честват точно този празник, но когато и да се чества, общата вълна е полезна за цялото човечество. Всеки му според вярата му. Какво се казва още? Ето овчарите и дошъл ангела, спусна се надолу и какво им казва? Звездата там свети. Знаете ли какво става в момента? Наблизо до вас се ражда обещание и така. Може да го видите в Матей, да не губиме време. Имаше тук в наряда, съм писал. Но, нали, учиме всяка неделя Евангелието. Може да видите точно думите на ангела. Те се изплашват. Някой слиза от небето, колкото и да са вярващи. Така, нали, все пак се плашат, когато някой идва отгоре. Той казва и изчезва. Той не им заповядва. И после тя казва, бе, то наблизо да взем да идем да видим какво става. Дали е истина това, което той ни казва. Раждането на Христос. Грешка е, не се ражда Христос. Ражда се Исус. Христос ще стане тогава, когато го посвети Йоан Кръстител в реката Йордан и отгоре гълъба, който слиза. Църквата не обича да тълкува,
Но ако буквално се разбира това, което пише в Библията, трябва Господ да се приема като един млад човек, който после е разпънат на кръст, един старец бяла брада, който и баща му, най-вероятно, и един гълъб, дето лети в небето. Е, това е символиката, която трябва да бъде тълкувана. Знаем гълъба на какво е символ, на Светия Дух и така. Тъй, че се ражда Исус. Както, които имаме титли, ние не сме родени с титли. Доктор е еди кой си, инженер е еди кой си, ма не се е родил доктор. Той е станал доктор, когато са му сложили капелата. Нали, при нас не слагат капели, но на Запад слагат. Виждал съм доктор Методи Константинов каква капела са му сложили, когато е посветен там. Та, отиват в кошара, защото до такава степен е притъпкан Йерусалим, че няма място. И тогава ги пращат в една кошара, където четох онзи ден на Елви Люри, прерождение Гьоте в школата на учителя, стиха защо точно там и какво точно става. Та, това е нарисувано на тази картинка. Жената с очи бадеми, така се казваше там, нали, ражда и роди първородния си син. Той не е и първороден. Знаем, че има други братя. А в уния дни... За нея е първороден. Добре, благодаря. В уния дни излезе заповед на кесаря Августа да се запише цялата вселена. Трябва да се запишат, да се регистрират. Трябват им паспорти, да се знае кой какъв е, откъде е, да се има предвид, нали, това. И за това всички ходят в Йерусалим и са тръгнали от Галилея, където, нали, са... Всички трябва да минат през Йерусалим и за това е това стълпотворение, че там да няма място. Витлеем. Добре, добре. Ето тук друга картинка, която показва, нали, звездата ги опътва, те вървят по нея и се опътват в тази барачка от камъни, нали, хубава, където се ражда новия посветен. Много е правилно разтълкувано от Жорж Радев, стъпка по стъпка, това Евангелие. Нямаме време, защото ще ни отнеме цял час да го обясняваме. Ще се промени ли бе или звездата? Много мърдата за звезда. Така. Във Ватикана 354 година е първото честване на раждането на Исус. Защо чак тогава? Какво са празнували до тогава учениците на Исус? Празнували са духовното му раждане. Тогава, когато Христос се ражда, тогава, когато Йоан го залива с водата на реката и с неговата благословие. Като знаете, в тези мръсни пустини, какъв е ефекта да те залеят с чиста вода? Първо тялото се очиства и оттам паралелно и духовните тела се чистят. Аз на Днепър, на устието на Днепър съм имал такова очистване и знае как действа просто. Забравиш света. Музика се чува. Но какво става? Църквата, когато отмахва езотеризма, започва да пита, правят изчисления, изчисляват специалистите, нали, казват кога. Има и други тълкования, че
Времето е по-друго и за месеци, и за години, но важно е кога се приема. Обаче, след той, се задава въпроса. Ето го Богът Слънце, който се ражда по тези дни, според слънчевата религия. Българите казват, малкият Божик се ражда. От днес нататък дните започват да растат, защото Богът Слънце започва да расте, малкият Божик, нали? Тъй. Обаче християните казват, това е езическо разбиране. И тогава повдигат въпроса, може ли един езически празник да бъде превърнат в християнски. И много така наречени християнски школи не празнуват Коледа, не защото датата не е точна, ами защото празникът е езически. Света вече е прозрачен. Знае се, че император Константин, който изобщо дори не е християнин, е дал християнското верою. Той е наредил да се изгорят 100 и няколко евангелия, да останат само 4-те, които да се приемат за най-канонични, най-верни и които се крият другите евангелия да се изгорят заедно с тях. Нарежда да се пренапиши текстовете на тези 4 евангелия, да се махне от тях забраната за винопийство, доктрината за прераждането и вегетарианството да бъде премахнато, защото как ще правим царски трапези, ако не едем, не пием, нали, не са веселими. И дава много малък срок и затова бързат, защото той плаща, но има срок и наказание, ако не изпълнят. И затова чистили, ма не могли съвсем. И затова могат да се намерят изрази, като тези, например, когато Исус пита, кой ми мислите, че съм? И ни казва, ти си Илия, който имаше да дойде. А, не, казва, Илия вече дойде. Но те не го познаха и сториха с него каквото си щяха. И учениците разбраха, че им говори за Йоан Кръстител. Значи, те не се смущават от въпроса, кой съм, и мислят в миналото той, кой от старите пророци ще е. И един казва Илия, друг казва друго, нали, предлагат. И само един, който иначе е с материалистично разбиране, Матей, казва, ти си син на Петър. Да, благодаря, извинявайте. Ти си син на живия Бог. И тогава Исус казва да мълчиш, нали? Защото Петър му казва, че не дей да говориш, че ти е писано да умреш тук и така и така. И той казва, Сатана говори през твоите уста, не дей ти да говорите това, да не съблазняваме хората. Та, забранява се, но събират се пари. И затова има различни църкви християнски с различен проблем по този въпрос. Когато научихме, че учителя всъщност не че забранява, а не празнува Коледа. Ако забелязахте тези в неделната беседа, на Коледната беседа, когато се ражда Исус, учителя дава беседа за изпращането на Исус на кръста. Това е абсолютно пълна неадекватност. И защо той на Коледа ще говори за кръстната смърт на Исус? Присъствал е
Тогава, когато са празнували, чествали са, докъсно присъствал е учителя единствено на този празник, както и на Великден, защото той е съвсем друго предназначението му. След което казвал при завършване, утре сутринта да не закъснейте, искам ви на поредната беседа там, сряда или петък, 5 часа, 6 часа сутринта, да не закъснете заради това, че сте празнували. Това е отношението му. И тогава и аз казах, ами, значи, защо да празнувам измислен празник? Докато горе в братството имаше един странен брат, може би тук само Николай го помни, Панчо. А, красито, благодаря. Панчо Кришнамуртито му казвахме. Защо? Защото той, какво ти да започнеш да приказваш, той завъртваше разговора и почваше за Кришнамурти да говори. Продаваше билети в центъра, а иначе беше посветен. Свършва беседата, учителя ни е възнесъл горе в небесата и се чува гласа на Панчо. Абе, нямате ли нещо за йогите да ми дадете да чета, бе? И аз не издържах, разбира се, бях млад, буен тогава, го хващам за еката. Абе, ти за какво идваш тука? Къде ще насваляш в тие минали епохи, сега пък за йогите? Той ме гледа, гледа. Ти чел ли си автобиографията на Йогананда? Викам, аз не съм чел и няма да я чета. За какво да я чета? Автобиография на един йога за минали индийски времена. Той казва, айде молете се да си продължим разговора, аз ще ти дам. Напечатал съм я, ще ти дам, прочети я и след това пак ще си говорим. Като я отворих, аз не можех да се разделя с нея. Преподавам чертане, нали? Казвам им какво да чертаят учениците и се отварям. Аз се чета. Не мога да се откъсна. Те, прекъснал съм сутринта четенето, сега пък трябва служба да изпълнявам. Денонощно четях. Когато я свърших, си дадох две заплати да ми се напечатат и тогава започнах да се интересувам от това учение. Автобиография, съветвам ви да я прочетете. Много неща, много уроци духовни има там, които трябва хиляди беседи да изчетете, за да ги проумете, а той ги дава кристално ясно, есенциално. Той не е роден Парамаханса Йогананда, както и Бен Садоно не е роден, нали, и, с това име. Парамаханса, парам, значи свръх. Значи върховен. Парам. Така. Ханса е птицата лебед, която е единствената, доктор Чулшев ни учеше, която може да раздели маслото от водата. Нефта, да кажем, от водата. С човката. Друг не може. И кога доктор Чулшев, посветен, ни водеше на брега на морето, след като посрещаше изгрева горе на хълма си, на Свети Влас, седнете сега на пясъка и слушайте какво ви пеят вълните. Слушаме, слушаме вълни, блъскат се там. Слушайте, слушайте. Мина време и ще ни кажеш ли сега какво пеят? Пеят со-хам, хам-со, со-хам. Не чувате ли? Не го ли чувате? Слушаме, слушаме. Верно бе? Така пеят вълните. И какво значи? Да, точно. Това значи. Аз съм.
чиства се. Върховното, висшото съзнание чрез тази стихия, водата, това ни казва. Та името Парамаханса, което му се дава, а по друго време пък неговия учител го пита, как искаш да ти е другото име? И той казва Йог Ананда. Ананда е блаженство на санскрит. Значи чрез йога ти постигаш блаженство. А какво значи йога, Николай? Йога. Единство. Единение. Това, което казваме в молитвата тук, да се издигне тялото, да се свържи с душата, да се издигне душата, да се свържи с духа. Това триединство, това е йога. 25 години работа. 25 години работа, да, не съм го дал. Учителя го казва. Всяка година той им дава списък, коя година, каква добродетел трябва да развиват. И след като каза 25 добродетели развиете, вие вече ще станете йога. И като станете йога и вдигнете ръка и кажете, искаме това да бъде, природата ще ви слуша. Това значи йога. И когато Йогананда, защото той е роден Мукунда, пита учителя си много така страдално, след като хороскопите са му показали, че трябва да стане да върти търговия, да се жени два пъти, да се развежда, учителю, няма ли начин да не минавам през тази каша? И учителя казва, ако ме послушаш, ние ще излъжим звездите. И има глава в тази автобиография, как да излъжим звездите. Имахме тук един приятел, Агоп се казваше. Той използва тази глава при железния комунизъм с железните огради. Направи талисман, с който излъга звездите и премина на запад. Живее сега вече последните си дни в Калифорния. Та, ето го учителят на Йогананда, Шри Юктешвар, Свами, ордена на свамите. Шри Юктешвар. Имаше един йога във Варна, не знам дали е още жив. Жив Емил йогата, наблизо до лозито му е там ашрама. Та той ми показа този образ. Тогава всичко се печаташе на машина, нямаше книги. Мен ме порази до такава степен, че нещо усещах как се променя в съзнанието ми, в главата ми, наместват се други центрове. И сънувах нещо, което не помнях. И когато си въртях колелото, за да отида в университета, където учех там в МЕИ-то, щях да падна от колелото, като се сетих какво се съм сънувал. Че Шри Юктешвар ме е показал Парамаханса Йогананда и той стои на някакъв хъл, обаче на хълма има построен от кристално бял камък, храм. И той стои на верандата и говори на народа. И аз се заслушах и бях изумен. Прекрасно говори, ама тези неща ги няма в автобиографията. И бутам хората, абе, ма тези неща ги няма в автобиографията. Те викат, мълчи, това Йогананда сега го говори. Значи, времената са различни.
И минаха години, докато в Щатите ангел ме заведе да видя къде е този храм, откъде е говорил Йогананда, нали, неща, които са реални. Тогава Йоктешвар казва на Йогананда: ти отиваш да следваш. Добре, ама бала му не стига. И той се връща и казва: ти ми кажа, че ставам студент, ама извинявай, не ми стигна бала. И тогава Йоктешвар дига ръка и казва: по-скоро слънцето и луната и звездите ще си сменят местата, отколкото това, което съм казал, да не стане. Само искам да кажа нещо. Той изключително много прилича на Михаил Иванов. Кой? Йоктешвар. Да. А пък Михаил Иванов много прилича на учителя и много школи го бъркат. Дори на изток там, аз им казах, това е Михаил Иванов, не е учителя. Та, какво значи това? Това значи, че той е в една позиция горе на Бина, където може да казва как трябва да бъдат нещата. Той може да променя катехизисите на религиите. Той живее в истината. Това значи, като кажеш нещо, то е истина. Йогананда си отива като дарен смокър парцал, както казваме. През нощта се оказва, че какво става там? Някой от кандидатите не може ли да отидат, отказват се или разболяват се, нещо имаше там. Подробно е описано в автобиографията. И бала пада толкова, доколкото Йогананда да влезе. И той отива, къса една купчина цветя, коленичи пред учителя и казва: ми, извинявай, учителю, че аз се усъмних. Пък ученик, който се съмнява в учителя си. И Йоктешвар казва: на Господ му беше по-лесно да свали малко бала, отколкото да размества слънцата и звездите, защото аз съм казал. Но основата е Бабаджи. Безсмъртният Бабаджи, който живее през вековете. Описан е още в древните китайски летописи. Имаме книгата на английски. И там той се нарича Богар. Боян в скоби. Никой етнос няма името Боян, освен нашия етнос. И то още тогава, по времето, когато сме имали империя там на изток до Китайската империя. Когато падат нравите в Китай, той напуска демонстративно и отива в Индия. Там е Боганатар. И там той обучава този ученик му е тогава, Бабаджи, който е основа на школата на движението на Йогананда. Но всяка картина си има история. Защо? Как се влезе в хармонията? Ето го пентаграма. В школите, които имат пентаграм, те са от Бялото братство. Ограден пентаграм. Това казва учителя. Пентаграма е в лотос, свещеното цвети, което е емблема на школата на Йогананда, която се нарича Self-Realization Fellowship. Братство е fellowship. Realization, знаете, вече ние го приписахме то и западно понятие. Self е само, т.е. братство на себереализация или самоосъществяване. Няма да ви давам точките на Йогананда, това може да бъде предмет на друга лекция. Списание 2 на Йогананда
от нето Self-Realization, Fellowship долу пише. И тук виждаме, че пентаграма е вратата към духовния свят. Ученика чука на вратата, тя се отваря, ако той е готов, и отвътре бликва светлината. Но пак се вижда пентаграма и ограден със светлина. На бялото братство фигурите са оградени, и това го виждаме дори и когато се описва Древна Индия, Кришна и Арджуна, голямата битка, която там се води в полето Курукшетра. Но всичко е символично. Пете коня са пете сетива на човека. Кучияша е този, който трябва да ги овладее. Той не може да стане посветен, ако не си владее пете сетива. Какво значи да ги владее? Той да ги командва, а не те него. И отгоре, нали, Кришна, който му дава така, може да се говори по всяка картина много, аз само показвам, твърдя, защо така. Влязохме във връзка, когато бяхме там, и ето, тук ще ме видите пред него. В Енсинитас, Калифорния. 2000-та година, Южна Калифорния, на Южния край. Тази снимка не е от 2000-та година. Добре де. 1992. 1992 година, което е, как се казва, честване на годишнина юбилейна от заминаването на Йогананда. И на, това е портата на храма, Joy to the World. Радвайте се в света. И вече бяхме говорили да бъдем приети там и аз махам с ръка това, че минавам зад оградата и не се знае дали ще се върна. Нали? Така. Пентаграм вътре на единия хълм. Аз води Галя там. Горния връх води, океана е надолу. Точно както на молитвения връх, височина, океана е долу и върха сочи на изток към Индия. Та, тук обичах да седя, имам снимки такива, да си медитирам за изтока, за Индия, за България и така. Бяхме емигранти. Имат едно езеро със златни риби, такива големи. Тук не личи много. С надпис «Моля ви, не хвърляйте храна на рибите». Има кой да ги храни. Щото да не се хвърлят букуци в вегетариански храм. Аз тъй си го обясних. Да, радвам се тука, че съм при рибите, нали, всички сме риби. Това е хора, който слушахте на Санясините, на Йогананда. Тук е леко отрязана тази, която е приемница на Йогананда, Шри Дая Мата, която е била холивудска актриса. Но когато е срещнала Йогананда, хвърля всичко, коленичи пред него и го моли да я благослови. Същата история имаме и при Христос и Мария Магдалена, което е скрито от православната църква, разбира се. Казва се, че той изгонил от нея 7 бяса, защото тя била лека жена. А всъщност това е лошо тълкуване на това, че й е дал Христос 7 посвещения. На 7 нива е издига отгоре.
и че има кръг, както 12-те апостоли, тя има кръг от 12 апостолки. И веднъж Петър го вижда в много, прегърнал е и нещо и говори, и започва да се кара на своя учител. Първо, ти говориш с жена, второ, ти говориш неща, които на нас не си ни ги говорил. Тайни. Нали, как може? И той казва, тя е ученичката. Не се знае. 12-те апостолки, кои са. Е, някъде има скрито, ще дойде време да излезнат. Следвай пътя на Христос, Кришна и учители. И учителите. Показвам някои дискове, някои книги ще покажа. Тук йогите скачаха, бе, защо слага Христос преди гуровците? Нали? Чергата е наша сега. Никакви християнски работи. Пътя на Христос. Най-напред Христос. И когато аз съм писал там в новата култура на епохата Водолей, учителя казва така. В новата епоха ще бъдат изтрити старите вярвания. Не могат да влезнат хора с старите вярвания. И го питат ами от йогите. От йогите, казва учителя, ще влезнат белите йоги. Белите йоги са тези, които признават Христос за глава на бялото братство. Какво значи Христос? Признават любовта. Любовта, че е най-важна. Останалите йога школи ще минат в архивите на времето, в музея на старите култури. И по този повод цитирам Йогананда, ма някъде го има, ще ви го покажа. Аз бях сляп и глух, докато Христос не се роди в мен. Когато той дойде, аз се просветнах и от тогава съм във връзка с него. И винаги, когато го питам, той ми се явява. Макар, че ми прави, как казва той, проблеми. Явява му се не с такива очи, какви той го знае, не с други коси, и казва, как си Христос, пък не си Христос. И той му се смее. Ти не разбрали, че ние имаме власт да обличаме такива тела, каквито решим. Не трябва да се водиш по форма. Нещо, което при учителя беше направено на изгрева, значи учителя се явява на беседа в образа на другаря Ленин. Кажи, че е сън. Сън на една сестра, обаче тя имаше сънища, които се сбъдват, там други въпроси ще излезнат. Та! Другаря Ленин отива на изгрева да държи беседа. Братята са стъписани и се разделят на три групи. И ни те казват, ние Ленин го знаем. Които са ученици на Ленин да се вървят след Ленин, не искаме Ленин да научи. Него го чухме. И се връщат, се отиват. Други казват, ами учителя знае какво прави. Явно, че има някаква задача, която той ни поставя. Трети стоят на вратата, могат да избягат, могат и да влязат. Поименно ми бяха изредени хората на изгрева, кои са отвънка избягали, кои са така. Това са трите групи. Едните са сектанти, значи не бива да приемаме формата, да не се привързваме към формата. Та, когато казва Крайст, не казва Исус, ами значи любовта, да.
Христос. Да свалим небето на земята. Свободен превод. Това са дискове. Това е задачата. Това е в Холивуд храма. Много храмове има. Първия храм, мисля, че беше в Пасадина. Добре. Виждате как изглежда. Всяко цвече е специално. Той казва какво растение тук, какво там и така. Как звучи, как свети, как човек само като го гледа започва да медитира. Ето, това е в Енсенитас, така отвън, пак преди влизането в храма. Това е храма, който по-късно е направен. Тоест, тук храма не се вижда, но това е в двора на храма. Лейк Шрейн. Лейк Шрейн се казва. Тук ти ли сме снимала? Така. Значи, на този портал той е държал най-напред лекциите си. И когато Махатма Ганди е починал в Индия, още на другия ден той прави там, как се казва, служба точно от това място. Срещу това е воденицата, така, когато било студено. Има храм за медитация, където отвън има някой, който слага пръстчина, устата. Да, това беше когато... вече за медитация. Ами, Галя, що не говориш ти? Защо ти помагам? О, ти ми помагаш. Добре, благодаря тогава. Та, много се внимава, внимателно се ходи. Всяка сграда, всяка стая си има предназначение. Има табели с мисли на Йогананда, тук-там окачени. Опитвах се тук на учителя това да правя. Говорих, че трябва тук да направим той, но и алей за медитация. Но брат Ангел, архитекта на Варна, каза: Христо, не съм мори, аз съм архитекта на Варна. Варна ме слуша, строя сградите, но в братство нищо няма да можеш да построиш. И аз се отказах. Това е дума за лозето ли? Да. Еми то тогава друг център нямаше. Това е мелницата отблизо. Мелницата отблизо. Пътеките просто си в друг свят. Забравяш булевардите. За да се отиде там, чакаше на седмица за разрешение. А тук в дясно, ето сутрин като стане, прави си упражненията и още с халат сяда да пише, защото му се диктува отгоре. Пише автобиографията и другите книги, които трябва да издаде. В Индия и не само в Индия, учителите не пишат книги. То е рядко изключение. Камо ли автобиография да си пишат. Но той я пише автобиографията, защото казва, когато си замина, тя ще учи хората вместо мен. Не казва да я мата, ще ги учи. Нали? Виното на мистика. Това са тълкувания на стиховете на Рубаят. На всеки две страници има картини на художниците, защото той казва, че Омар Хаям го имат като голейджия западняците, а всъщност трябва да се тълкува, той говори за божествена любов, че примерно най-хубавия звук бил звъна на жълтиците,
смеха на жените и какво беше тракането на паниците в кухнята. И казваш, ма това са голейджийски истории. Но Йогананда обяснява, за да не избегнат преследванията, те кодират преследванията от ортодоксалните църкви. Всичко е кодирано, кое какво значи. Тогава ли бяхме? Календара пише така. Помни това, което, когато аз ще напусна този свят, само любовта може да заеми моето място. Бъди опит от любовта на Бога, нощ и ден, да познаваш никого другиго, освен Бога, и давай тази любов на всички. Ето, това е един завет, който Йогананда оставя с неговия подпис тук отдолу. Тук ще бъде малко по-трудно. Ангелът не бъде ли? Как ще го види ангелът? Защото на екран се вижда. Как ли? Ами, просто го виждам. Ами... Защото е по-едро на екрана. По-едро. Добре. Ние трябва да разпознаваме единството в човечеството, помняйки, че ние сме едно... Направени по образ на Бога. По образ или по имидж, фантазия. По образ. Добре. То ще бъде свят на братство и ние ще е възможно да практикуваме истинското изкуство на живота. Ако ние практикуваме истинското изкуство на живота, ще бъде свят на братство. Все едно, че повтаря учителя. Добре, казвай нататък. Значи тази реч, дето е чете Христо, това е при откриването на този Lake Shrine, този ашрам там, който ето зад него се вижда там разни неща. Да. И затова казва, този шрайн или това свято място е направено за всички религии. За всички религии. Така че да се почувстват едно в своята обща вяра. Така всички ще почувстват единството в идващата вяра. Значи, ето, той работи за обединената религия. Не е моята религия е права и затова в неговите храмове много рядко може да се види някой индус. Американците с костюмите, вратовръзките стоят, знаят да медитират с часове. Тук съм сложил една картина на едно от списанията. Тя е пак дълга история, когато го пита Бог, какво искаш да видиш? И той казва, искам да видя Христос и Кришна, как идват към нас.
И тогава каза, вдигнах очи и видях от планините. И там аз видях идваща от дълбочините на планините Исус и Кришна, крачещи ръка в ръка. Виждате, обединението на религиите, той го практикува. Имам два тома тълкуване на Бхагавад Гита, доста различно от това, което дава Свами Прабхупад, доста по-точно. И когато питат този магиосник в Индия, абе, откъде Йогананда знае толкова много неща? Сай Баба. Сай Баба, да. Откъде знае толкова много неща? Как е било? Той казва ми, той беше Арджуна. Но, преди години, преди колко години, Ангел? 20 на години, не изненада братството на Йогананда с два тома Второто идване на Христос. С тълкуване на четирите евангелия на всеки стих с картини и тълкуване. Цитат и тълкуване. Един наш брат тук беше обещал да ги преведе, но ние мислехме, че той винаги ще е тук, а пък той бизнеса го отнеси. Лимеца, който идете от него, както и да е, изтървахме превода, а той е много необходим за тълкуване на неделните ни беседи. Та, тук показвам всъщност защо съм минал за това, защо... Самадхи. Тази поза е, знаете, Галя е показвала в Кабала и пък и по пентаграма го има. На какво ниво трябва да си, за да може да благословиш цялото човечество. В Самадхи. Той вече се заминава, нали, и благославя човечеството. Посланника на Индия пристига специално за честване. Йогананда държи речта си, изпълнява, благодари и това е момента, в който той се свлича. Има песен, която, ако имаме късмет, ще я пуснем, ще я слушате, ще бъда завинаги твой. И болести да дойдат, и когато смъртта посегне, аз ще бъда винаги твой. До последно говори и това е момента, в който посланика казва какво става с тебе. Той си заминава, Парамаханса Йогананда, след като е държал последната си беседа, казваме. Йогите тук ни каняха на духовен събор, аз го откривах да се изфукам пак. Ами, откривам го Йогананда в моя живот, академик Христо Маджаров, и на другия ден го закривам с мост между ученията на Парамаханса Йогананда и Петър Дънов, както го писаха. Много държаха да чуят моя път за това, защото те си учат там асаните, читат се го, както ние четем учителя, но трябва да се превеждат нещата поне от още едно учение. Да, тук някой кой ме е стил, ти не знае. Ти ли си била? В Любов и еволюция, 12 глава, направих един експеримент. Защото тук ми казваха някои хора, не искам и йоги да ни цитираш. Послание на любовта, завета на любовта от двама учители.
Единствената любов от Парамаханса Йогананда и Божествената любов от учителя Бейнсадуно. От тези две беседи съм събрал така, че исках така като тази птица. Айде, познайте сега, кое е от Йогананда, кое е от учителя. И се провалиха желаещите, след което 7 послания съм направил към читателя. Късмет най-отгоре, преди всичко. Късмет значи, ами да си влезеш на код ти е определено, да не се мъчиш да се правиш на нещо, което не си, нали? Да бъдеш щастлив. Сега Коледа не отговаря по дата, но усещате, че навсякъде по улиците вече виждате други лица, радват се хората, търсят подаръци, какво да подаряват. Да намери истински учител. Сад Гуру, значи истински учител на санскрит. Учител на истината. И единно учение. Учение, което обединява. Като пример мога да дам. Ние карахме, поканиха ни специално, когато тук стъпваше във Варна Златния Розенкройцер. Поканиха ни на своите 12 първи лекции и твърдяха, че те водят към единното учение. Казваме, що ме към единното учение и ние сме за единното учение. Само, че като завършихме този курс, казаха от тук нататъка само ученици на Златния Розенкройцер трябва да се откажат от всички други учения. Казвам, това не е единното учение и си взехме шапките, както казва учителя, и си заминахме. Та, единното, бъдещата епоха е епоха на единно учение, не на религии. Учителя казва, обвиняват ме, че съм правил нова религия, да ме пази Господ от това. Горе в небето няма религии, има любов, има вяра, стига сте се делили. Така и така. Ом. Тук се вижда как по центровете, по чакрите, когато се пее Ом, е, може да пуснем да видим той как е пей, нали, как се движи енергията от Муладхара горе до Сахасрара, как върви и обратно. Тази е схемата на Йогананда, който, когато се знае схемата, по-лесно може да се... Така трябва да прикарваме звука. Да си прикарваме звука и мисълта и съзнанието и чувството и тогава започваме да усещаме ома да звучи през нас. И тогава... Би ли показала посоката? Да. Ами посоката почни долу от Муладхара. Тръгваме горе. Добре. Отгоре. Минаваме през гръбнака, прикарваме мъто долу, после надигаме и се връщаме обратно. Така. Галя показва така как е дадено, отгоре надолу. Пък аз се еволюционно ги карах отдолу нагоре, от долната чакра нагоре, но беше предупредил Михаил в предната ни лекция, миналата седмица, че отдолу нагоре ще срещнете голямо съпротивление, защото много пазачи не искат да ви допуснат нагоре, докато ако почнете с Божествения център, енергията слиза надолу и тя всъщност прави чадър от аура да ви пази. Чакрите трябва да ги знаете. Това е отделно. Тука трябва да ги разглеждаме. Почваш от тук така. След това преминаваш към гърба. Отдолу тръгваш. Но аз когато го правя така ми работи по-добре, както е тук дадено, отколкото отдолу нагоре. Защото вземам светлината от кожата. Вземаш светлината. И я прикарвам през цялото си тяло.
Да, ама по-рано искаше да изчистиш мазите, нали? Да, ама ти ми каза така да не. Да. Авгиевите обори. Няма край. Нали, на нищите съзнания, отдолу трябва да се изчистят, ма те безкрайна мръсотия там. И казваме, ани отгоре да почнем, че по имаме шанс. Ето двата тома, за които ви казах. Второто идване на Христос. Дадена е и картина, в която тримата мъдреци влизат и тя им носи да видят детето. Значи мъдростта на трите стари раси се прекланя пред изгряващия нов световен учител. И тогава всъщност се върнахме на това честване на християнството. Затова беше този мой дълъг разказ. Какво има тук? Аз го сложих преди малко. Пак ще спра. Преди Коледа, аз ви изпращам моите дълбоки благословии за една духовна Коледа и чудесна Нова година. Нека те сътворят в сърцето ви стремеж да откриете ново начало. Идеята за тези чествания е да ни даде такава инициатива и сила, че животът ни да получи ново начало. Вземи твърдо решение, че след тази Коледа твоят живот ще бъде различен. Добий смелост и направи изключително волево усилие, за да се освободиш от хватката на грешните отношения, тези физиологично лоши навици. Отрежи ги. През тази Коледа и следната Нова година води здравословен живот, физически, умствено и духовно. Ти можеш и трябва. Учителя дава как да можем упражнението. Можеш и трябва. Сега е време да направите живота си такъв, какъвто трябва да бъде. И казва, а не такъв, какъвто светът ви диктува. Защото светът ви води в погрешна посока. Защо? Защото така, както се отглеждат домашните животни, на които се стрижи вълната, млякото си пие, месото си еде и така, нали, учителя каза в беседата, на овчаря му казах поне да не ги коли. Млякото и вълната да им стрижи. Така ние сме за висши същества, т.е. за същества, които са в духовния свят, но не всички са висши. Духовният свят също до някъде е поляризиран. И някои ни отглеждат точно като тези животни и те се хранят с нашите негативни емоции. Караме се, биеме се, ето това е деликатеса, това е виното. И самите войни, самите стълкновения, самите разправи, самите истории. Макар, че после, като казваш, ма ти ми каза, тъй, не може аз да ти кажа така. Как така? Нали сме, братя? Не може да съм ти казал такова нещо. Това е обсебването. Учителя много сериозно говори. Вечер преди лягане, каква ограда трябва да правим. Сутрин след ставане, каква програма трябва да направим? Преди беседа, за това се правят нарядите, за да се спусне един чадър, който да ни изолира от светската атмосфера. И тези, които закъснеят за беседа, знайно, не знайно, те просто са извън този чадър. Вече сме концентрирани, слушаме Словото, а те влизат с една опашка със светски влияние,
Какво правиш, ма? Нали? С такова настроение, което разваля. Затова, ако отидете на лекция на Сантмат, например, индийско учение, отвън стои един човек, който на обяд го правят, 12 без 5, без няколко минути, той слага пръст на устата и казва: братко, другия път ела по-точно. Сега не можеш да влезеш. Не може да влизаш. Така е и в Златния Розенкройцер. И при Йогананда е така. И при учителя Иван Антонов, астролога, се е опитал, каза: учителю, не може ли да заключим вратата? Те са мъкнат след като сме казали молитвите. Той се усмихнал, учител, и казал: е, опитай. Взел ключа, ще опитва и стои зад вратата, и учителя е почнал беседата вече. Дум-дум-дум на вратата, дум-дум-дум на вратата, непрекъснато. И след малко виждат еди коя си там, да ни казвам имена, примята се през прозореца, с роклята минава през учителя, учителя. Ами заключил вратата, учителю, аз искам да те слушам, а той заключил вратата. Как може такова нещо? И учителя казва: е, опита, нали? Да, така е. Да, значи това е едно от нещата, които трябва да правим. Дисциплината. Дисциплината, и затова казваме, писано е там, ини правила сме сложили, аз раздавах личета. 15 минути. Значи 5 минути да укротим и топтението на физическото тяло, 5 минути за емоциите и 5 минути да очистим така ума си. Затова казваме 15 минути да седнем и не тогава си разправяме какви манджи ще готвим, ами да знаем, че словото идва. Той идва и си отива. И каквото можем, колкото можем, повече. Зато учителя държи дълги беседи, на сад маца точно половин час, квото хванеш през този време, това е. Останалото време друг път. Но на учителя цял час говори, че дано да включим и нещо. Така, чудесно. Ето, това е идея. А вчера, сега какво сме? Вторник. В неделя дойдоха и ни направиха скандал долу. Защо оставите вратата притворена? Ние дадохме толкова с пари долу да се затваря вратата. А пък вие така и така. Ами казвам, няма чепчета хората. Нали ви раздадоха? Да, ама още трябва. Ами ще отидете да си купите там от кулите чепчета, ще дадете да ви ги там заредя. Ама прави се, защото вратата се разваля така. И за какво имате с врата, като стои отворена? И те това питаха и вчера ни прибраха онзи ден 160 лева за чистене на стълбите. Толкова с хора, деца, мъкните, съзнание трябва да имате. И тъй, и тъй, и тъй, и тъй. Оказва се, че не се държи лекция, че трябва да имаме съзнание. Казаха, че ако имаме съзнание, ще поеме и отговорност. И отговорност ще поеме. Представете ли си, това са светски хора, които на нас ни обясняват какво трябва да... Така. Свещените дни и нощи около Рождество Христово са условие за нашето събуждане и новораждане. Знаете, що са с главни букви. Когато душата потъне в уединение, размишление и медитация, под външния хаос, духовен мрак и смъртоносен студ, ще се роди божествената топлина, светлина и хармония, предвестник на раждането на Божествения син. Тогава човек разбира доколко до този момент е бил безчувствен към красотата на любовта, сляп за светлината на мъдростта и глух за зова на истината. На бъдни вечер
е успешна медитацията с Христос, понеже и ангелите празнуват раждането на любовта. Нека да не пропуснем дарението на този шанс и да се оттеглим в лоното на нашата медитация, за да се роди Божественият в нашите души. Както в бурни води не може да се отрази небето, така и в неспокоен ум не може да се отрази духът. Затова трябва да умеем да слушаме и после да говорим. Нека водите в чашата на моето тяло се успокоят, за да се отрази в нея образът на лъчезарния. Нали сме 80% ли беше? Колко там вода? Който пи. Който пи. Да укротим бурите в недоволното си сърце. Това е вече астралния свят, Яцира. За да се роди в него кроткия Исус като безусловна обич. Безусловна. Не ако аз така, ти така. Да смирим противоречията в сянката на ума си. За да се всели космичния Христос като неподправена мъдрост. Сянката на ума са трите ниши части на умствения свят. Знаем, всеки свят има 7 части. Да разкъсаме веригите на оплетения си дух, извинявайте, тук трябва да бъде душа, оплетената си душа, за да се прояви мощният учител като освобождаваща истина. Душата се оплита в материята. Духът слиза отгоре. Духът слиза, за да се свържи с душата и душата се мъчи да разкъса веригите, за да се слее с духа, да направи космичния брак, да премине тази бездна, която се намира между тях. Така ще усетим красотата на космичния ни произход, ще ни стопли любовта на земната ни майка, ще ни освети мъдростта на небесния ни баща и ще изпълним божественото си предназначение. Това е за настройване. Молитвена хранителница. Да не ставаме. Затварям очите си за физическия свят. Отварям ги за духовния, за ангелския и за божествения свят. Затварям ума си за физическия свят. Отварям го за духовния, за ангелския и за божествения свят. Затварям устата си за физическия свят, отваряме за духовния, за ангелския и за божествения свят. Това е преди молитва, преди медитация. Учителя е дал тази формула, номер 374, ще я намерите. Гностични писания, ден 24. Ето, тя вече я няма. Така, така. Отче мой, проникни с твоята любов дълбоко в мен, да разтворя всяко напрежение и умора, да утихнат нервите в измореното ми тяло. Да благословя Твоето велико присъствие. В тези щастливи моменти сам с Теб. Отвън грижите потъвам в любовта Ти,
която преизпълва раненото ми сърце и лекува всички натрупани огорчения. Поверявам близките си на Твоя надзор и отхвърлям всяко безпокойство за тях, защото знаем, Ти ги предпазваш от зло посредством Твоята любов и мъдрост. Всичко, което трябва днес да свърша, ще изпълня успешно с радост и лекота, защото Ти ще правиш всичко чрез мен, като държиш кормилото на моя превоз. Отварям ума си за Твоята светлина, сърцето ми копнее за Твоята любов и цялото мое изморено тяло за Твоята животворна сила. Ето, виждаме различни учения от различни времена. Говорите едно и също, защото духовният свят е един, а ученията се дават според нивото, според съзнанието, според народа, според епохата. Та, сега всички имаме семейства, приятели. Къде ходиш сега, си губиш времето в този пенсионерски клуб? Не беше, какво беше там, айде сега, тук се почерпим малко и така и така. Галя е дала в книгата за доктор Челушев неговите лекции и как всъщност той е бил лекар в Атина, после в Стара Загора главен лекар е бил. Ял, пил, пирувал. Докато на едно надпиване вечерта на 40-та си годишнина празнува човека. Защото го правят главен лекар на... Главен лекар, голяма служба! Главен лекар, нали? На цяла Стара Загора. Ядах, пих и после каза, бях на смъртно легло. Не е така. Обясни, Галя, как е. Кога ти си тук, ми даваш думата. Заповядай, Галя. Ами, като свършила вече пируването, нали, да отпразнува това, че е станал главен лекар и тръгва към къщи, усеща, че язвата му започва вече да му прави сигнали, че става нещо лошо. И се връща в болниците, установява, че има кръвоизлив на язвата. И вечерта в болницата всъщност му заявява учителя му, Вивекананда, и му казва, ако... Шивананда. Шивананда ли? Шивананда. Да, Шивананда. И му казва, или тръгваш по пътя си, или си заминаваш. Ти решаваш. Имаш друга задача в живота си. За това, колкото си ял месо, ял си. Колкото си пил вино, пил си. Колкото си пушил, пушил си. Това ти е за последно. Това ти е последно. И тръгваш по божествения път. Или просто се тръгваш от тук, защото няма нужда от такъв човек на земята. И той дава обед. И до сутринта язвата му зарасва. Изобщо няма нужда да го говори, защото няма язва. И от този момент нататък той не е пипнал нито цигара, нито месо, нито вино. Просто променя живота си. И тръгва по духовния път. И напуска Стара Загора. Ама, то по принцип, още от дете, негов водач в живота му е дядо Влайчо. 5 години преди той да се роди, дядо Влайчо му казва на майка му. Казва на майка му, че ще роди много специално дете, което ще има специална мисия. И наистина след 5 години той се ражда. И се явява в живота му на определени периоди и му дава задачи. Както, например, казал му е, трябва да прочетеш Занони, така отде ще намери. Проблема е това. Това вече е моя работа. Обаче той отива на гости на някакво семейство и вижда на масата Занони. Просто няколко часа след като се е разделил с дядо Влайчо.
И след като вече оставя месо и всичко, дядо Влайчо му казва, вече тръгваш по твоя път. Захвърляш това, че си главен лекар. Твоята мисия е в село Влав. И той, както е назначен, така напуска. Напуска и отива във власт. Жена му го напуска, защото не ще да живее. Тя са жени за главен лекар, не са жени за някакъв друг. Става въпрос, че нали, и семейството. Защото за него Бог е преди всичко и така нататък. Но, става, но се вижда, че духовният свят не търпи до едно известно време да си приемем каквото си искаме. И оттам нататък идва момент, в който трябва да тръгнем по пътя на съдбата си и за това, за което сме изпратени. И имаме шанс, имаме свободна воля. Или да тръгнем към това, което ни е определено, или... Айде, кажи сега да използвам, че говориш там за този Сент Мишел, как е построен. Какво е? Ами там е същата работа, аз мисля, че ви разказвах. Не, не си разказвам всички. В Франция има едно много специално място, което е точно до океана и там се разделят Британия и Нормандия от една река. И прилива и отлива, всъщност го прави, когато дойде прилива, то става като островче. Когато е отлива, можеш да минеш по земята, тя става твърда. По пясъка става твърд като бетон. Обаче, ако той иди прилива и не си преминал, просто потъваш. И 703 година се явява на абата на близкото село, архангел Михаил, и му казва, твоята задача е да построиш манастир на това място. На негово име? На име, да. За манастир, за присъствието на архангел Михаил. Обаче аватарка си казва, Боже, какви работи минават през ума. Какво ще строя там, това нищо не става. Минало известно време, след няколко месеца, пак му се явява архангел Михаил и му казва, трябва да построиш манастир. Това ти е задачата. Той пак си казва, какви мисли минават там, какво ще строя, как ще строя и за какво да го строя. Обаче третия път архангел Михаил вече му се явява с меча и му казва, или ще построиш манастира, или тук ти беше живота. Идвам да те прибирам. Идвам да те прибирам. И тогава наистина построил манастира. Вече първи... знае за какво. Да, има мотивация. Но там много интересно, ние с Краси щехме да обедняваме снимките, които сме снели. Тя остатък е. Но става въпрос, че отначало е една съвсем малка сграда, която построява да, като манастир. И най-интересното е, най-интересното е, че европейците не се интересуват точно къде е първата сграда, а там, като бяхме, имаше едни китайци, които са залепиха на една стена, всичките там ръцете топрени и ние с Краси отидахме ние да пипнем, да видим за какво става просто, от никой друг не е пипал, освен китайски. И после разбрахме, че всъщност това е остатък от първата сграда и те там се поклоняват, защото смятат, че там е най-силна енергията. Сега е като един замък, да? Защото непрекъснато е достроява. Но присъствието на архангел Михаил там наистина е доста мощно, въпреки че в последните три столетия се е използвал, нали, след Френската революция са го направили на затвор, но сега са го върнали обратно. Има манастир, има монахини и живота там, който водят монахините е чисти, се чувства тази енергия и затова сме донесли тук и свещ. Те ги правят тези свещи. Китайците не случайно ходят там да пипат стената, затова защото те имат развита сензитивност. Да. Значи в един такъв, как се казва, антикварен магазин в Лос-Анджелес,
понеже там са по-ефтини и по-интересни работи, рове там да намеря нещо. И идва една китайка и води едни китайци. Казва, тези китайци идват за тебе. Кам, що бе, ко съм направил, че китайците ще идват? Ами, има, знаел си упражнения, понеже те са малки човечета, китайците, искат да заякнат физически, да се заредят с прана, а ти си можел да им покажеш упражнение. И аз казвам, вижте какво, аз знам някои упражнения, не знам кой ви е изпратил, обаче сега е вече заля слънце, а пък упражненията, дето ги знам, те се правят сутрин при изгрев слънце. Те се събеседваха и казаха тъй, айде сега да ни ги покажете ви, ние ще обещаем, че ги правим и на изгрев слънце, ама ви сега ще ни ги покажете, защото ние затова сме дошли, затова сме изпратени. Ми казвам, добре, хубаво. Излизаме навънка от магазина, те са с костюми, с вратовръзки, те някакви шефове на корпорации. Фърлят саката, веднага, айде, народа се нарежда наоколо, американците са сирджии. Кръг и аз почвам да им показвам така наречените 6-7 упражнения. Показвам ги, народа и те наоколо опитват, правят каквото могат. И после се слагам и казвам, ето тези упражнения, ако ги правите сутрин, ще получите, ще усетите праната, енергията и така. Те казват, ние сме ви много благодарни, сега желаем да дойдете с нас в нашия град. Какъв град? Китайския град в центъра на Лос-Анджелес, той е цял град китайски, да вечеряме вече, стана вечер. И бе, хубаво, сега богати хора ще начерпят. Вкарват ме в китайски ресторант, сядам аз, сега менюто, то на английски одни не съм научил, па китайски как да позная сега, кои са вегетариански, кои не са вегетариански, забучил съм се там да чета. И по едно време единият ме бута, казва, господине, извинявайте, обаче, вашите упражнения не са такива, каквито вие ги приказвате. Какво значи той? Ами те не ни действат позитивно, действат негативно. Казвам, вижте какво, аз ви казах, по кое време трябва да се правят тези упражнения, сега не ми причете, че съм вегетарианец, искам тук да си намеря меню. Те пак медитират, мълчат. Господине, имате ли снимка на вашия учител? Бъркам аз, вадя. Защо? Ще ни разрешите ли да влезем в контакт с него? Той и то, викам, ми влизайте в контакт. Сега. Аз си гледам менюто. И по едно време усетих ресторанта млъкнал, замълчал. Тези китайци коленичили. Какво правите? Я станете горе. Вие знаете ли кой е този учител? Кот, знам, знам, що вие какво знаете. Това не е човек. Това е една снимка на учителя. Това не е човек. И кам, какво е, че не е човек? Това е Светия Дух. Не знаем, пише на някои места, нали? Учителя. Но те са го видели. Вижте какво значи сензитивност. Имат сензитивност, а пък упражненията. Господине, ние имаме утре празник, затова сме дошли от Китай. 5000 китайци на площада там ще бъдем. Може ли да дойдете да покажете вашите упражнения? И това е на съблазън, нали? Аз сега. Те си имат гуровци там, учители, аз ще им кажа не вашите, ами нашите упражнения, защото е казано, че те са упражнения са за новата раса, пък те са стара раса тие. И казвам, вижте какво, много ви благодаря за високата чест. Аз ще ви ги пратя на английски език.
тези упражнения с картинки. Поздравете вашите водачи и всеки да си върви по пътя. Бог е един и така се разделихме. Така се изпуснах още един шанс за Китай. Та, китайците има между тях сензитивност развита още от древни времена, както и Индия. Само че учителя казва, египтяните загубиха тайното учение, защото продадоха на евреите тайната. Единствената страна, която опази тайната, е Индия. Сега каза се тук, че учителя говорил срещу Индия. Единствената страна, която пази свещеното познание. Те са първи по отношение на развиване на добродетелите. Иньян, казват, нали? Те, учителя е против обърнатите асани, защото тези европейците са вредни. Тук казва той не само няма да развити ясновистото и трето око, ами ще го затлачите с вашата кръв, изпълнена с труфули от скандалите и противоречията, които имате във вашия динамичен живот. Обърнатите на глава стойка. И другото е с задържането на дишането, след като се издишва, да не се задържа. То е вредно, казва, за вас. Вие сте правили та стойка на глава, защото културата ви е древната култура на растенията. Растенията, главата им е в земята и оттам черпите енергията. А ние от сега нататък обръщаме човечеството да започва да черпи енергията от слънцето. Та тези неща така са важни. Освещено. Ами нека да чуем името беше най-напред другото. Да, така започва. Имаме ги на оригинални записи. Аз, Парамаханса Йогананда, се моля с теб. Моли се с мен. С най-дълбоката преданост на своята душа. Сутрешна молитва. С настъпването на зората и разтварянето на лотосовите пъпки, моята душа нежно се отваря в молитва, за да получи твоята светлина. Укъпи ти всяко листенце на моя ум с твоите лъчезарни лъчи. Аз се изпълвам суханието на твоето присъствие и излъчвам със сутринния бриз посланието на твоята любов до всички. Благослови ме, че с настъпването на зората аз навсякъде да разпространя твоята любов. Благослови ме, че с събуждането на зората да мога да събудя всички души с моята душа и да ги доведа до теб. Сутрешна молитва, имаме на запис, как звучи. След което пее О прекрасни Боже, обаче да видя тук какво е. О, прекрасни Боже! Thank you.
deep for thee. Roar up my heart, open wide I keep for thee. Widow come, widow come, just for once come to me. Widow come, widow come, just for once come to me. Will my days fly away with thee, my Lord? With my days far away, with thee, my Lord. Night and day, oh night and day, asti chakam nošti den, nošti den, nošti den, asti chakam nošti den. Вратата на моето сърце пази отворена за тебе. Кога ще дойдеш? Кога ще дойдеш ти при мен? Се повтаря, повтаря, повтаря мантрата, за да се изпадне на необходимото ниво. И постепенно притихва. Пееха в Америка на духовните лекции, как докато не отворите вратата, няма да имате постижение. Скажеш ли? Моите сънища, моите мечти. Thank you.
Исках да тук пише, че ще завърши с Ома и затова изчаках. Кажи, Ангел. Мога да кажа сега за постата, но остай хората сами да го усетят, защото най-добре... Еми, трябва да се напътят хората. Еми, значи, казва така, когато твоята песен минава през мен, Господи, тогава смъртта изчезва като дим и остави само ти. Живота е сладък. Добре. Значи, когато слушате музиката на Йогананда, когато ръцете са така приемащи, ще почувствате как ви зареждат с енергия. Дори и сега да не можете да влезете в дълбоко алфа ниво, това, което ще получите през дланите, то ще ви работи дълго време. И това не бива така да са ръцете, краката. Просто приемайте. Независимо какво се случва около вас. Защото то после ще ви работи. Ами, малко почивка да дадем. Добре. 10 минути. Докато е почивката... Ще си вземете по едно коледно късмет. Много голяма турба стръгна. Питай, има ли послушни деца? Слушахте ли? Слушах. Който е слушал, да се взима късметчето. Там стаята. Тук е достатъчно.